Здравейте хора, отдавна не съм снимал клипове за Clash Royale. Това може би е 6-ти епизод. Нямах много време да снимам, исках да снимам следващия клип, както знаете, за новата Jungle Arena. Но днес видях нещо много интересно, което може би ще ви хареса. Става дума за ето този реплей. Нека го гледаме. Отначало самата битка не е толкова интересна, затова ще увеличим малко, може би по 4, докато достигнем до интересния момент. Отначало си протича като нормална битка, може би докато не остават само кралските кули. И така. След малко ще забавим, за да видите какво се случва тук. И аз отначало може би ми се стори тъпичка битка, но наистина после това, което видях, е много готино. Ето, остава 30 секунди. Така, ще увеличим, за да сложим на забавен каданс. И тук виждате барберините се справят с скелетоните. И виждате, Гоблин Барълса взима кулата, което е на 93 хелт. Добре, остават 10 секунди. Така, виждате от тук колко много трогове са се засилили. Може би Гошо БГ няма шанс за победа, но тук става нещо много интересно. Виждате съдандеята. Тук този Гошо пуска Хок и мини пека. Също гоблини, които се насочат, виждате. Кулите са на почти еднакъв хелт. И какво се случва тук, приятели? Можем да спрем за малко на пауза. Така, това е. Просто не съм гледал такава битка до сега. 3 на 3. Не мислех, че е възможно да се получи, тъй като опитвах да го направим много пъти, но виждате. 3 на 3. Това просто, ако не иде в Clash TV, просто не знам. Добре, да реквестнем един Hawk Rider. В момента събираме Hawk Rider и отново съм с моя дек, само че замених Poison с Rocket, тъй като се нервирах супер много. Виждате, сега съм на 2733 трофея. Рекорда ми стана 2900, успях да стигна до толкова. Много се изкефих, но паднах, разбира се. Сега ще направим един батъл, надявам се ракетата да ни помогне да се справиме. Така. Добре. Ще изчакаме малко. Кланчеста ни почти вече сме на 4 от 10, ако не се лъжа, или 3 от 10, но ни влезе ни се лид барберени. Липеката ще се справи. Изхарчи си стреличките. Идеално, просто идеално. Сега ще опитам да се справя с фри спел. О, не. Това беше много гадно, но миньоните ще се справят с инферно кулата. И това е, приятели, това е, взимаме кулата отново. Добре, надявам се само да не стане като минали няколко битки. Просто взимам двете кули, 2 на 0 за мен, и се случва невероятен обрат. Успява да ме победи, просто това е супер гадното. Ще му вляза с елит барберени от тук. О, приятели, това е Спарки. Между другото, знам вече един начин как да се справим с Спаркито. Ползвате Wizard и Free Spell. В момента нямаме Free Spell, затова ще използвам бомбата. Rocketer. Дори тя не успя да го убие на макс, но обезвредихме и Болера и Спаркито. Добре. Ще запазя Wizard и Free Spell за следващото Спарки, за да успеем да се справим и с него. Така. Пускам един Хок. Видим как ще ни реагира. Може би с Inferno Tower или с Elite Barbarians. Добре. Използва принцеса. Ще използваме Wizard обаче от тук, за да
успеем да обезвредим елит барберените, които биха пеката и нанесоха 2 удара на кулата ни. Това е лошо. Добре. Ще опитам да използвам миньоните, за да обезвредя спаркито. Което идва обаче, приятели, идва. Ще направя нещо невиждано. Дали ще успеем? Не! Шит! Тъпото спарки ни размаза и това е краят ни, може би. О, шит! Това е голям шит, приятели. Не, ето за това ви говоря, пълен обрат. Това е много, много лошо. Виждате, и двете ни кули са почти взети. И това е края, приятели. Разгромени сме отново. Исках да ви кажа, че щом успея да стигна до арена 10 и направя клипа за Джангъл арената, ще спра да играя играта, защото просто супер много се нервирам. Това са излишни нерви, просто не знам как може да толкова да се ядосвам тази игра. Затова може би за няколко месеца ще спрем да играем. Но исках първо да стигнем арена 10. Просто да си купим някаква Legendary карта. Може би след 3 епизода ще спрем да играем. За да, надявам се след тези 3 епизода да стигнем Legendary арена. Добре. Този клип го направих главно заради битката, която ви показах реплея. Който просто не съм виждал такъв реплей до сега. И затова иначе главно нямам честове този път да отваряме. Това е много мръсно, приятели. Шиваните Fire Spirit ни разбиха. Дано не паднем и тази битка, защото ще изпаднем доста. С трофеите после трябва да игра цял ден, за да върнем изгубените трофеи. Така смятам да пусна елит барберините по левия фланг, може би. Комбинираме с фри спел, тъй като има и Wizard отзад. И това може би беше глупаво да го правиме. Не знам какво ми става напоследък, не мога да играя, не знам защо. Извинете. Така, остава минути и 13 секунди и никой не знае какво ще стане. Може би трябва да започна да използвам рокета, за да взема поне някакъв шиван демидж на кулата. И Хога се справи с върница, това е много добре. Не успя да удари. Добре. Сега ще направим още нещо. Пускаме Minion Horde. И кога има стрели? What the fuck? Добре. Така с фриз, дано не пусне шивани барберени. Добре. Не, глупако. Не. Подявайте. Добре. Не се получава много добре. Поне си изхарчи стрелите, но ни взе кулата. Не, това невероятно тъпо се получи. Да, добре. Имаме фри спел поне. Но нямаме никакво време. И what the fuck? Втора загуба, приятели. Това просто... Добре, няма значение. Този клип беше да правим битки толкова, но да ви покажа битката, така че надявам се епизода да ви е харесал. Ако не сте се абонирали за мен, може да го направите. Очаквайте клипа ми за Jungle Arena. Надявам се доста бързо да отключим новите карти и дано имаме късмета да стигне Legendary Arena, да си купим още някаква Legendary карта. В момента имам 2 Legendary, така че се надявам да отключим още някоя. И това беше от мен и до скоро, приятели.